Ali!
Три паса към тоя! Е така стой! Готови за първа! Прави се до него! Добре! Нео! Мама, Дени, обърни я! Айде, Дени, обърни я! Папе! Не бързи да не тръгваш! Имаш скорост, ще се навакаш! Е, по-назад! Вика, Мицо! Ай, Петти! Все, падна, не е.
Bravo! Izvoj, iskaj! Izvoj,
Ano Červen! Igraj, Akuka, Iskija, Pak! Zresto me! Deve, učeve! Ko, ovo si napred, Nikov! Vite, va, ti nije skutaj!
Thank you.
Grazie a tutti.
Да не стигне една линия с сала, хапи са!
puni pasa! Cristiane, dai, puni pasa! Ize, sad gol! Daj, Mari! Eto, zakrstavaš! Dobre, odstupaj, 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 odstupaj! Daj se ga, Boris, odstupaj! Boris, gledaj, tam je odstupaj! Tam ti je! Kažem ti, Come on!
Come on!
Не, не, сега Дени! Дени! Вади ти облича! Това найде! Е това! Дай! Боби! Вади ти лоб, Дени ти спия! Горе ти гор! Да си с лапа! И то помага на повече! Так, куча! Але ги това, помагай! Okay.
Go!
Маската! Бутай! Диагонал! Василий, отстъпай! Иваско, по-назад! Отстъпай, Иваско! Там му отстъпай! Василий! Айде, де! Айде, де! Добре, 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 добре